финансовата Но политика. има и такава логика. Само, Гласуването на второ четене са няколко стотин отделни гласувания. Т.е. там може да има различно гласуване. Подкрепяш една мярка, не подкрепяш друга. Докато при вота е едно гласуване. За или против правителството. Можем да спрем бюджета дори в този си вид. Докато не изтекат тия гласувания, ние не можем да кажем получило ли се е тази финансова политика, която ние искаме или не. Защото ние сме предложили алтернативна финансова политика. Ние от Демократи за силна България сме предложили друга финансова политика на страната срещу кризата. И една част от опозицията също с близки мерки или предложения атакува тази финансова политика. Добре, вие ще ви кажете позицията, но знаете мнозинството колко гласове има в парламента. Да, но то... Няма да има разлика. Това, което ви казвам, че то взе обратно бюджета да преразгледа неговата макрорамка. Да видим какво ще предложи. Удължи сроковете за направа на предложения. Тоест, върви процес, при който ние сме взели един така превез върху тях, доказвайки, че страната е в криза, че трябва антикризисна политика. И докато не видим как ще завърши тази битка, не можем да започваме следващата. Какво означава това, че ако те се слушат в някои от вашите предложения, ще спрете да искате да си ходи правителството? Те вече не се слушват. Но битката, тази битка, тя е конкретна. Тя е за изключително важни неща, които на пръв поглед сега в един общ политически разговор не са важни. Но аз дадах един пример. 280 милиона увеличен бюджет на образованието срещу 23 хиляди по-малко ученици и 300 излишни училища и абсолютно плачевно качество на образованието. Това не може да не иска своята енергия, не може да не иска своите корективи. Не може да не иска и не може да не ни се даде шанс ние от опозицията да атакуваме всички тия конкретни пунктове. Не може без това. Но какво става, това е всъщност какво става с крайната цел? Независимо дали се слушат или не се слушат във вашите предложения, бюджетът ще бъде прият и правителството остава на власт до изборите. Не. Правителството го чака, може би следващ вод на недоверие. Какво му предстои на правителството? Дневния му ред. Дневният ред на правителството е до края на декември да изпълни определени неща, за да отвори финансирането по ИСПА и по САПАРТ. Ако то се препъне и там, а то отива към препъване, поне по ИСПА, аз не виждам как те ще изпълнят, а мисля, че и по САПАРТ са с много въпросителни, ще има нови лишаване, безвъзвратна загуба от нови пари. Ще стане ясно, че уния 360 милиона, които по фарса уж отпуснати, пък по тях има сериозни нарушения и те ще бъдат спрени. И тогава ще ви напомня на всички тезата на Демократи за силна България от юли месец. България губи 1 милиард евро. И когато се сумират тия пари, тогава има много мощен нов аргумент срещу правителство. Тогава може да се иска отново вот на недоверие. Но първо трябва да се проведе директен дебат за лишаване от всички аргументи на НДСВ и на ДПС да остават в правителство, което започва открита война срещу Европейския съюз. Искат ли тази война? Аз ще ги попитам утре директно така. Вие, господа и дами от НДСВ и ДПС, вие готови ли сте да подкрепите вдигане на вето на българския министър-председател за коя си програма на Европейския съюз? Вие тази война ще я водите ли с Европейския съюз? Защото ако те казват, че ще водят тази война... Както не се прави коалиция така като реакция на вашите думи, така не се и разваля коалиция. Добре, ще ги попитате. Вероятно ще бъдете прав. Ще ги лишим от аргументи да останат там. Защото те са казали директно: ние сме гаранта за и така нататък. Ще чуете утре това обращение. Предсрочни избори няма да има май. Ако говорим откровенно, всичко зависи от атаката срещу НДСВ и в по-малка степен от Движението за права и свободи. Движението за права и свободи губи своята аргументация също да стои и да води войните на БСП. Защото БСП води тези войни заради собствения си твърд електорат. Връщам ви към тази тема, защото то е точно така. Другите не случайно не влизат в тези войни на Българската социалистическа партия. Защото тя, ако признае, че аргументите на Европейския съюз са в сила, трябва практически да разбие партията си.
На практика. Това се получава. Значи, допуснати са такива огромни грешки, такива тежки провали и то от министър-председател на БСП. Вижте колко внимателни са били, когато са конструирали властта, мандатоносителя и Симеон Сакскобургготски. Да ги виждате някъде на ключови места да обясняват правителствената политика. Да ги виждате някъде да поемат отговорност. Те са се скрили дълбоко. Това няма връзка с сегашната ситуация, това е тяхно традиционно поведение, знаем много добре. Те са се покрили дълбоко. Добре, нещата отиват към редовни, дори да са малко по-рано, изборите ще бъдат някъде в средата на следващата година. Какво правите тогава? Изяснете малко повече решението си от преди няколко дни от събота от 5-то национално събрание на ДСБ. Отивате към изборите самостоятелно или в коалиция? Ние имаме мандат от Националното събрание, даден напълно единодушно, с нито един въздържал се и нито един против, да поемем инициативата и да започнем да работим за дясна изборна коалиция, която ще бъде предизборна, но ще бъде и след изборите коалиция, която ще гарантира и ще е коректив на едно управление, което трябва да възстанови проевропейски и реформаторски курс. Предизборна включва ли общи листи? Включва общи листи, да. Тоест, ще направим всички усилия. Досегашната теза вече е променена за самостоятелно участие на ДСБ на изборите. Не, тезата не е променена. Тази теза, мислете за нея като план Б. Ако не успеем в стремежа това е очевидно, вижте защо искаме това нещо. Защото просто участие с не голям брой народни представители няма да донесе никакъв качествен принос за решаване на големите проблеми на България. Малка разпокъсана десница, която ако попадне и попадайки в парламента с неголеми групи, ние виждаме каква съдба може да има. Малката група на Българския народен съюз демонстрира в началото на това Народно събрание какво се случва на малките групи. Може да ги употребяват управляващите, за да влязат в една или друго съглашение, могат да служат за най-различни цели. В този смисъл, просто да се влезе в Народното събрание, ние считаме, че не е заслужаваща цел и не може да бъде само това цел. Сигурно прочетохте някои от първите коментари, че социологическите проучвания ви дават ниски резултати, недостатъчни за влизане в парламента. Не влизаме, и Иван Костов отново търси начин да попадне в парламента. Прочетохте ги тези коментари. Ние влизаме в парламента и при тези социологически резултати. При 2,5%, каквито ние със сигурност имаме в момента, а вероятно имаме и повече, ние влизаме в Народното събрание. За нас не е проблема влизането в Народното събрание. Не е проблема участието като депутати. Ние показахме в това Народно събрание, че с малко на брой депутати можем да бъдем най-ефикасната парламентарна група. Можем да бъдем смело критикуващи и компетентно предлагащи алтернативни решения. Ние това и вече го имаме за предизборна коалиция, къде я търсите? Търсим коалиция да бъде коректив и гарант